Представител Александър Иванов от парламентарната група на ГЕРБ СДС. Господин Иванов, здравейте, надявам се, че се чуваме добре. Здравейте, чуваме се, да. Сега, искам да започна първо с едно ваше предложение, което днес сутринта беше отхвърлено в началото на заседанието. ГЕРБ поиска изслушване на премиера за позицията на България от неформалното заседание на Европейския съюз. На фона на това предложение, което пак казвам, беше отхвърлено в пленарната зала. Предстои изслушване на Стефан Янев, министър на отбраната, и Теодора Генчовска, министърът на външните работи, в Комисията по външна политика днес в парламента. Какво не е ясно за вас като опозиция по отношение на позицията на България в геополитическия конфликт Русия-Украина? Геополитическия конфликт се развива с молниеносна скорост и знаете, от вчера имаше така експресни новини, на които българския парламент не реагира. Важно е за българския парламент, за българските граждани да чуят и да се потвърди една стратегическа позиция на, нашия премиер и Министерски съвет. Какво искате да научите днес? Искахте изслушване на премиера Кирил Петков. В крайна сметка едно е сигурно, изслушване ще има на министъра на отбраната и на външните работи. Позицията, която чухме и видяхме написана в различни социални мрежи, Twitter цитирах вчера с позицията на Кирил Петков като премиер, удовлетворяваща ли е за вас? Ние сме членове на НАТО. Категорично беше осъдено решението на Путин. Twitter република, ние сме парламентарна република, затова е хубаво официалната позиция да се чуе от позицията от трибуната на Народното събрание. В този дух и контекст беше желанието на нашата парламентарна група да изслушаме министър Петков с официалната позиция на България, както казах, по този така мълниеносно вече развиващ се геополитически конфликт. За ползата на нашите зрители, в крайна сметка, да кажа, че до минути очакваме да чуем Кирил Петков в изявление в парламента, вероятно в кулоарите пред журналисти. Господин Иванов, разрази се един спор тук в студиото между моите гости, политически анализатори, по отношение на това бюджета за 2022 година, подготвена ли е с буфери за евентуалните икономически последици, които България може да изпита от този геополитически конфликт. Говорим предимно за енергийните доставки. Тези буфери не се откриват от опозицията. Надявам се управляващите да имат по-добро оправдание. Най-малкото за нас е подценен на приходната част на бюджета от инфлацията, която се развива в България. Приходните данни, които те залагат в бюджета, са необосновани. Най-малкото от други политически и икономически анализатори. Също така има разминаване съществено по приходите, които очаква от инфлация БНБ, които дава като прогнози, тези върху които работят като данни Министерство на финансите. Затова мислиме, че българските граждани могат да очакват един бюджет, който не отговаря на лежащите така проблеми на всеки български граждани и на българската икономика. Не е ли именно заради това и желанието за актуализация, тази заявка за актуализация толкова скоро след окончателното гласуване на бюджетната рамка? Несериозна е тази заявка. Знаете, по закона за публичните финанси, за бюджета на републиката се гледа един път. Да приемем обективно, че имаше избори, когато по закон за публичните финанси предходната година трябва да се разгледа бюджета за тази година. Ние вече в хода на бюджетната година ще гледаме втори бюджет с заявка за трети, който е средата на годината. Мисля, че това не е сериозно, не е отговорно управление на финансите на България. Това е все едно домашния бюджет, да не си го знаеме от днес за утре. Най-малкото предложен бюджет на нашето внимание за тази година нарушава едно златно правило. Държавата да, поне аз съм десен политик и смятам по този начин, че е правилен. Мисля, че и политиката на ГЕРБ последните години била водеща в това отношение, да се разходва все по-малко през функцията на държавата. Държавата да събира по-малко, като да не се увеличава данъците и да се преразпределя по-малко през нейната функция. Докато настоящото правителство предложи един така бюджет, който преразпределя 44% от всичко, което ще произведе българската икономика. Това е много така сериозна намеса за нас в държавата и това не е десна политика. Другото, което е, че бюджета, който е предложен нашето внимание, е с 8 милиарда дефицит, които ще бъдат запълнени, да обърнем внимание на нашите граждани с заем. Добре, това са спорните точки, по които се срещате с управляващите. Друг е въпросът, ако вие бяхте управляващи днес на фона на всички тези кризи и пожари, които се опитват да бъдат потушени и овладяни, какъв бюджет бихте предложили? Но
няма как да коментираме тази тема, разбира се. Искам обаче друго... Аз да се съгласа с вас, ако ми кажете с един проблем, с който се е справил до сегашното управление. Един, и ще се съгласа с вас. За съжаление, българските граждани не виждат отговор на този въпрос, както и ние като опозиция. Не съм адвокат на управляващите, така че няма да влизам в този разговор. Управлението е да посочваме тези пропуски. Имаше едно изслушване, което вие споменахте, но един също важен проблем, който ние над месец вече настояваме да влезне в, в Народното събрание, именно решаването на как ще се справи, как ще се справят българските потребители, но не битови потребители на електрическа енергия от големите цени на електроенергията. Не виждаме отговор и решение на този въпрос вече над месец и половина. Което знам от заместник министъра на енергетиката, който ни гостува, е, че едни 2 милиарда лева се дават за компенсации до март. От март нататък какво ще се случва? Аз лично нямам информация. Предполагам, че този отговор трябва да очакваме от управляващите. Но, пак казвам, не съм адвокат на управляващите, затова не влизам в такава полемика с вас. Искам конкретно обаче да ми кажете, ако днес вие бяхте управляващи, какъв план щяхте да разработите за действия за справяне с тези икономически последици и тази заплаха, която дойде вчера от Медведев отново в Твитър, между другото и те ползват Твитър, да кажа. Европа ще плаща по 2000 евро за природен газ. Притеснителни са тези изказвания от страна на руската държава и особено имайте предвид, че европейската икономика зависи, докато България чисто наистина геополитически е по-близко до Русия и транспортните връзки с по преноса на газопреносните мрежи, ние сме основно зависими, но не единствено зависими от доставките на газ. Докато виждате и Северен поток 2 в Германия замразява своето сега така развитие и което е притеснително за цялата европейска икономика. България най-малкото, което като управленско решение можеше тези милиони кубически метра газ, които бяха освободени от Чирен при назначаването на новия на Българгаз, да не бъдат освободени като един такъв резерв и буфер за българската икономика и българските потребители в частта именно с обезпечаването на газовите доставки. Алтернатива ли е втечнения газ от Съединените американски щати? Защото това беше първата алтернатива, посочена и от БСП днес във включването си и от кулуарите, също като вас, и от Демократична България. Не съм специалист, но предполагам, че една от алтернативите е именно такава. Другото, което можем да кажем, е, че една година ГЕРБ не управлява, можеше да бъде завършена връзката с Гърция, интермодалната, която да подсигури още един point of contact, да може да влиза газ и по друга линия в българската икономика за българските потребители. Добре, една година благодаря не се завършва тази връзка. Благодаря ви, господин Иванов, че взехте участие в ефира на Твоя ден. Продължаваме да следим дискусиите по темата за бюджета. Разбира се и коментарите в контекста на геополитическия конфликт Русия-Украйна.